Evatka, veď sem, jde bár sem. But... Jej! Dámy a gospodové, dnešný vás na ještět epizod na Bermuda. What's Survivor? Aha. Ak ste gledali predešný epizod, znajete, že sa tvoríme, eto tezi dve, sočnosť tri nešta, kojto sa ešte obecne nejako nešta za ťa, kojto vy mi kazate, ako ne ste gledali predešný epizod, možno go gledate, že ima link dolu. A и също така, не забравяйте да се абонирате и ще пуснете камбаната, да получавате нотификации, когато качвам клип. Всеки път. Всички готини деца го правят, така че действайте. Първото нещо е, много от вас ми казаха, че това за да работи ми трябват две бутилки. Т.е. за да дестилираме, дестилираме вода ми трябват две бутилки. Което означава, че трябва да дойдем ето тук и... Не... Трябва да дойдем ето тук и да направим бутилка. Salt water. Ооо, чакай. А? Така? Не. Аха, ето, схванах. Влизате във водата и държите това отворено. И то се пълни с вода. Аха, добре. Вече имаме 6 такива малки бутилки за вода. Сега това нещо го слагаме тука. Значи не ми трябва 2, а ми трябва 3 даже. Да. И сега това нещо почва да се вари и стане питейна водица. Това е хубаво. Окей, добре, докато това се прави, ние ще отидем и ще апгрейднем ето това. Първо това, не, първо брадата, защото с брадата събира много неща. За да апгрейднем ни трябва 15 скраб, 20 пръчки, 10 въже. 15 скраб, това е множко. 20 пръчки, 10 въже е лесно. Имаме 10 скраб, добре, няма да е кой знае колко зле. Сега, също някой ми каза, че мога да събирам от корабите разни работи. Не знам обаче от кои кораби мога да ги събирам, защото от тия очевидно не мога. И това не мога. Но... Не знам. Някой от тях... А, също така, я разбрах как да спя. Много от вас ми казаха как да спя. Което е хубаво, за което благодаря, че пишете коментари и помагате. Бъдем големи, нали, оцеляващи славоманяци. Сега трябва да съберем пръчки. Също е тия... Ромтове. Също малко водорасли няма са излишни. За въже. Така. Така. Това дето се опитвам да направя първо е... Да си направя всички неща, които са ми нужни да бъда жив. Вода, храна и такива. И след това вече ще правим къщи и разни такива, защото това е лесното. Вече, като мога да си оцелявам. Така. Ойдо. Да видим. Това е тука. Това не дава нищо. Не умирай! Бъди жив! Така. Я да видим. Това тук е моя сал. Това е моят дестилатор. Какво имаме? Clean water. Вау, едно... Чакай, какво? Нямам дъски. Чаркол. Това не върви на чаркол? Чакай, чаркол се използва за гориво. Имам... Ой! Изпиха. Изпиха без дискам. Но тъп този бе. Добре, сета. Вземем ето това. Това. Не е тук. Ще оставим... Чакай. Какво беше? Метал, пръчки, въже. Тук има 8 въже. Ще направим това да се прави още въже. Метал, пръчки, въже. Т.е. тия планкове не ми трябват. Ще сложим половината тука. А, две трябва да е. При малко, що за три?
Няма значение. Аз това имаш малко вода. Да дистилираме яко вода. Бълбък, бълбък. Едно, две, три. Това малко не го разбирам. От една бутилка пълниш в нея и та бутилка ражда други малки бутилки. Малко ми е страдно. Да сложим още 11. Би трябва да стана точно 12. Антай. Добре, ще стана точно 6. Добре. Ами, гумъркаме се за таковата. Сега не знам как става номера с храната, между другото. Предполагам, че ако си направя едно копие, може би това трябва да направим. Преди да направя брадва. Какво ми трябва за копие? Камък, пръчки, въже. То това е лесно. Добре, ще направим първо брадвата за всеки. Дано, това, което си представям аз и логиката ми е, че като направя по-хубава брадва, ще ми дава повече ресурси. Не знам дали е така, но сега ще разберем. Би трябвало да е така. И между другото, също разбрах, че с контрол се плува по-бързо. След 3 епизода. Време беше. Окей. Така. Това е моя съндък. Взем пръчки, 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 пръчки. Работи тук таковата. Ауч, не си търкаш кембето по морето, бе. Сега. 15 скръп, 20 пръчки, 10 въже. 20 пръчки имам ли? 10 имам само. Яааа. Откъде толкова много пръчки, бе? О-о. Не се дави. Виж го, бе. О-о. Аре, пуве. Окей. Всичко е точно. Къде може да има пръчки? Е, на този кораб между другото не съм бил. Ой, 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 чакай. Да готвай си хубаво с въздух, бе. Тъй. Тъй. Там виждам пръчки, тук виждам пръчки. А, трябва да има със сигурност някакъв по-лесен начин да се събират неща. Не може да е толкова грайндерско. За всяка една пръчка да се гмуркаш. Това не е честно. Акули, макули. Ама че работа. Тук има гребла. Това. О! Тук нещо ми изписа Харес. Аха! Ето! Явно този кораб може да откивам неща. Ама то хубаво, ама не ми трябват планкове. Ами трябват пръчки. Пръчки. Така, колко станаха? 15. Още 5 броя. Това е лесно. Изи. Едно. Две. Три. Четири. Варел. Още една. Айде. Как не е лошо. Ей, къде ми е сала? О-о. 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 Нещо се разплувах прекалено много. Добре, една пръчка ли няма да успея да намеря? Умирам. Ето ми го става. Ще е много неприятно, ако успея да се изгубя. Е в океана. Така, 20 пръчки, 10 въже. Добре. Гмуркане! Гмуркане при акулите. Но ме радва как си плува при акулите и тя не ма закачат. Всичко е точно. Видях пръчка! Ето така. Ете. Помежду другото да вземе едно такова. Това не е пръчка, бе. Аре, бе! На лов за една пръчка. Колко да е трудно да намериш. Ето ги. Това вече е пръчка. Това е моята прачка. Виждам я. Усещам я. Взех си я. 20 броя прачки. Така. Да изплуваме рязко нагоре. Че ще се мре. Ей, дърницата ми е пълна.
Има ли начин как да си апгрейдна раницата, бе? Питам просто аз малко. Сега. Остават само въжетата. Тук. Имаме ли 10 въжета? О, имаме 10 въжета. Лесни въжета. Апгрейд! Това какво е? Equipped. Еквипната е. Добре, това е макса. Така ли? На лева 15 вече се включи по-хубава. Това ли е? Трябва да тестваме сега. Ето там ще тестваме на планковете. Преди ми даваше по една на удар, нали? По едно... по една дъска на удар. 33... 35... 37! Сега давам по две! Аха! Добре, това си заслужаваше. Сега ще фарми много по-лесно. Супер. Само да даваше и пръчки тук, ще да е още по-яко, ама сега няма пълно щастие. Добре, а за копие... Не най-бе, копие. Оф, 10 пръчки, аре бе. Добре. Предполагам, не ви се гледа как обикалям и събирам просто пръчки по океана. Затова ще ги събера и ще се видим тогава. Окей. Имаме 15 броя. Отключваме копие. За да го обгредни ми трябва 30 пръчки, 20 въже, 10 баси. Бът. Какво може да прави с това въже? Чакайте тук. Докато съм горе, да оставя ето тези, да взема ето тези и да оставим 54 имам такива. Да пусна това да вари вода. Моят въпрос е сега, ако примерно е той рибок, отида при него и бъц! Ева тука, живовец съм и рибар съм! Бъц! Йей! Ще се яде! О-о! Почна да тече кръв. А колите сега да не изперкат. Това не е кръв, това е... Мираш, не подушваш, не виждаш никаква кръв. О-о! Едно риба! С него спа! О-о! Чакайте сега да видим. Ай-ай-ай, чакайте, напрегнах се много. Ще те пусти ме, да говоря, бе! Сме горе, ти казвам! Какво ми е тук, бе? Вода? Ето вода бе, веднага даваме вода бе, тук баба Дона е преварила, ето, пини си, водичка, още малко, ето, спира тук и ще ти плесна един. Това го съваме тук, и това го съваме тук, да, и ран. Ще се яде риба, ца-ца, и ловец съм, и рибар съм, ца-ца. Така, тък му на време да тестваме също, товато. Дали мога да спа? Я да видим. Това е Roasted Fish плюс 20 Hunger. Ей, що само ми се отдалечава от това, бе? И я да видим. Къде ми е храната? Добре, там ми е храната. Ето това тук сега го оставя и... Жлюп! Не ми даде много, ама може да отида долу. Да намеря е този рибок. Ела. Ела тука. Ето! Бът! Няма да те боцна, бе! Бът! Ааа! Аре! Вземи я от копията! Що не ще да взема от копията? Мачи! Мане. И чуш, че му издата колите след малко. Къде отиде? Къде отиде? Какво стана, бе? Къде ме дойде рибата, бе? Мъче! Ела тук да те боцна. Ела. Бъц! И много съм добър. Право. Вземи я сега тая риба. Тъй. Добре. Не знам къде отида на. Но докато... Ой. Абе. Това защо се преместил? Докато това се е такова, да сложим товато. Е да видим, так, как върви положението, солена вода. И имаме 3 такива.
Добре, това ще го спра за сега, да не ми хави дървото. Това е нещо, ще го спрем само да си изям рибока. Добре. Може да се каже, че вече имаме вода. Не знам това с мозък какво означава. Е там. Отдясно, над кръвта ми. Това означава, че изперква малко по малко ли? Но вече имаме вода, как да правим, имаме как да правим храна. Така че ще се живее, поне за сега. Сега, sleep and safe. Казахте да... Аха! Чакай. Това не изгрява слънцето, бе. 8 часа сън. Я да видим. Аха! Това е моя изгрев. Добре, изгрева идва. Знаем как се спи. Знаем как се яде. Знаем много неща. Това, което не знаем е, че къде ще живеем. Това ще го разберем. Следващият ти епизод. Не забравяйте да харесате видеото, ако ви е харесал, ако не ви е харесал, то не го харесва сега, да разбирам. Ще се усвещате епизода. Добре.